Ако можеха да говорят. Цикъл разкази на Йордан Йовков. Последна среща. Случи се най-лошото. Захария продаде чифлика. Онова, което само се шепнеше и кое му вярваха, кое не, най-после стана. Един гражданин, един праматарин, какъвто беше Захария, не можа да запази имота на Хаджи Петра. Чифлика го купи черни от сърнено, богат селянин. Комуто собствена земя все не му стигаше, тъй като имаше много синове и много дъщери. От няколко дена насам, черно непрекъснато сновеше между Сърнено и Чифлика. Той и сега в тая минута беше пак при Захария в господарската къща. Колата му го чакаше долу на пътя. Слугите, смутени, умислени, стояха пред дама и нависено поглеждаха към тая чужда каруца. И конете, и каруцарят им се виждаха дръзки и надменни. А когато и черно се появи на чардака, изпращан от Захария, и той не им хареса. Чист спретнат беше той старец, с бозеви потури и мора в пояс. Усмихваше се с благост, с доброта, но тънък ум и добре направена сметка личаха на лицето му. Като го гледаха, слугите лесно разбираха, защо чифликът се изплъзна из Захариевите ръце и мина в неговите. Захария като че го беше срам да се покаже. Изпрати черния и пак се прибра в къщи. При слугите дотърча галунка. Знаете ли какво има? Каза тя зарадвана. Господарят си кара с черня. Изпъди го. Слушай ги, като им правих кафето. Не си давам имота, казва. Нямам имот за даване. Ще ти върна, казва капара. Дай ми подписа назад, ти ме измами. Тъй му каза. Майче, работата ще се развали. Слугите се спогледаха усмихнати. Само Петров чаре не повярва. Пие ли пак ракия Захария? Попита той. Пия ми. Кога не е пил? Е, тогава стой си, само се приказва тъй. Продажбата си е продажбата, он не се връща. Слугите се помайваха, не им се подхващаше нищо, макар да имаха работа. Сега Захария взе да вика при себе си Василя. Васил няколко пъти дохожда в малката къщичка, гдето живееше, вземаше тефтери, вземаше разни книжа и пак се завръщаше при Захария. Слугите усетиха, че става пак нещо. Забелязаха, че след като поприказва малко с Василя, галунка стана много замислена. Поистри ръцете си с престилката и се влезе. След малко Ерофим мина покрай прозореца на малката къща, дойде и каза. Галунка плаче. Не чакаха много, за да научат какво беше станало. Васил зачервен, ядосан, повика Марина и му каза. Марине, да приготвиш две каруци. Тори ритли на едната. Ще се принеса едно от друго в града. Отивам се, напущам вече. Чисто сърдечен, какъвто се беше, Захария открито си каза самата истина. Всичко ставаше по волята на жена му, на Севастица. Тя искаше да се продаде чифликът. Тя също беше писала, че след 2-3 деня ще си дойде, но не иска да завари в чифлика Василия и Галунка. Те трябваше да си идат преди нея. Макар да беше си поплакала, Галунка пак се развесели. «Ще си идим пък в града, какво?» – говореше тя. «И в града е хубаво. Имаме си къща, ще си живеем». «Кога да е, трябваше да идем там, нали имаме деца за училище?» Не я срам, Севестица, да казва, че Васил е бил украл. Какво й е взел Васил? Я да каже. Васил и запази имота. Ако не беше Васил, нямаше да остане и той, дето сега го има. Нека се наседи сама. На другия ден с цялата си покъщнина, натоварена на две коли, Васил и Галунка заминаха. След други 2 дена с каруците, които се върнаха от града, се дойде Севестица. Сега и Захария се показа навън от господарската къща. С прибледняло, безкръвно лице, подпухнал, с зачервени очи, като да не беше спал, той вървеше след Севастица, когато тя обикаляше из чифлика. Като че си отмъщаваше някому. Суха, черна, с пламнали зли очи, тя нареждаше кое ще остане, кое ще се занесе в града, кое ще се продаде. По нейна заповед повикаха 3-4 турци кърджали.
които прикупуваха кокошки из селата. Тош час взеха да ловят кокошките, затворени от по-рано в курниците. Дигна се голям шум и крясък. Прикупвачите напълниха кафеците, натоварени на дребничките им кончета. Севастица повдигна очи и към покрива, гдето бяха гълъбите. Като че помисли и тях да продаде, но не каза нищо. До стълбите, преди да се влезе, тя каза на Марин. Утре никакъв добитък няма да се изкарва навън. Всички волови и крави, всички коне и овцети ще се закарат на пазара в града. А сега кажи на слугите да дохождат един по един, да си видят сметката и да им платя. До вечерта Севастица плати на всички слуги. Никой не можеше да се оплаче. Всеки каквото имаше да взема, получи си го. Взе дори нещо отгоре. Слугите си получиха всичко, но все пак не бяха весели. Камък тежеше всеко му на сърцето. Като се върна вечерта от господарската къща, Марин каза. Много му е мъчно на господаре, много. Марин постоя замислен, след той шепнишката каза. Чулко как се молеше. Моли ти се, казва Севастица, няма да пия, ще работя, недей само продава чифлика. Защо ще го продаваш? Готов имот, хубав имот. Аз ще работя, ще видиш как ще работя. Моля ти се, казва, послушай ме, не го продавай. А тя? Как, казва, искаш да стоиш тук и да пиеш? И да тичаш подир чуждите жени? Не може, казва. Всичко, всичко ще продам. Брей, че и над жена, каза Петър овчарят. Как да ни му е мъчно на Захария? Пари се печелят, ама земя мъчно се печели. Имаш ли земя, дръж я. На сутринта пред господарската къща под големия сълкъм чакаше каруцата, впрегната в големите сиви коне. Севастица и Захария се качиха. Може това, което бе разказал Марин, да беше вярно, но Захария изглеждаше доста весел, усмихваше се. Слугите се събраха около тях за последен път. Севастица каза. Ние си отиваме. Ерофим ще остане тук. А вие, както ви казах, ще докарате добитъка в града. Какво е днес? Четвъртък ли? Вие и полека да вървите тая нощ, ще стигнете в града. Утре добитъка ще се почини, а в събота ще го изкараме на пазаря. Там ние пак ще се видим. А сега с Богом. И си заминах. Слугите и те се застягаха за път, приготвиха се и тръгнаха. Мъже бяха, не идеше да плачат, но не им беше добре, стесняваха се един от друг. Гледаха се с увлажнели очи, кашляха и току викаха на Ерофим. С Богом, Ерофиме! Е, хайде! Остани си, Ерофиме! И това с Богом, и това остани си, което всеки час повтаряха, беше за чефлика, не за Ерофима. Тръгнаха. Овцете с Петра овчара и Давидка, дълга върволица, навели глави от жегата, тръгнаха направо през полето. Из пътя, като голяма черда, се проточи едрия добитък. Тук бяха всички волове. Балана, чивката, текеша, карагьоза и всички други. После всички крави, всички коне. Тук беше и старата черна кобила, сестрата на Ая. Тук беше и първескинята тилица с малкото си теле. Дигна се прах. Понякога изцвилваше кон или измучаваше крава. На слугите се струваше, че добитъкът волове, крави, конето го поглежда назад и се опитват да се върнат. Слугите подвикваха и ги връщаха в пътя. Сърнено беше близко и скоро бяха там. Очите на всички се насочваха към съборената вятърна мелница на Баира, до която беше къщата и работилницата на Велико Железаре. Не можеха да минат от тук и да не се видят с него, с Василена и с Аго. Освен пътя, който отиваше за града, и друг път от към горните села минаваше от тук, тъй че Велико, който покрай железарството подковаваше и коне, не оставаше без работа. Като видяха слугите и добитъка от чифлика, и той, и Василена излязоха на среща. Добре дошли, добре дошли, викаха и двамата. Василена се здравишваше поред с всички. Тя беше все тъй хубава, поистаняла, с избистено лице, с добър кротък блясък в черните си очи.
Червеният лек, повдигнат малко над кръста, който стягаше здравите и гърди, беше пръскопчан, както бива у младите майки, кога кърмят. Зад Василена идеше Аго. Дебелият му гърляс глас гърмеше, смееше се. Отиваме си, развалиха ни гнездото, каза Петър овчара. Ще закараме добитъка на пазаря. А ние няма да се върнем веки. Марин се шегуваше. Аго направи добре. Усети какво ще става и на време избяга. Хитър е Аго. И вие няма да останете на пътя, каза Василена. Илате, илате, седнете да се почините. Вън на сундурмата Василена подаде на всеки го възглавница. Насядаха всички. Той е тъй, каза Петър овчарят, като взе да цъка с огниво, за да запали цигарата си. Той е тъй, гладни няма да останем, ама птичката ходи, ходи през морето и пак се връща, дето и е гнездото. Като се научи човек, мъчно е. И за нас е мъчно, и за добитъка е мъчно. Къщите на селото бяха по-настрана. Около Великовата къща имаше поляна, на която добитъкът се спря и се запаси. Овците бяха само по-надалече, при тях остана Давидко. Макар Велико и Василена и да знаеха всичко, което беше станало в чифлика, Галунка и Васил също бяха минали от тук, те пак трябваше да попитат за той и за онуй, пък и слугите чувстваха нужда да изкажат някому болката си. Приказваха, кое се окаяваха, кое се шегуваха. Споменаха и Чичо Митуша, който почиваше там някъде между белите кръстове в гробищата на Сърнино. Както пасяха, воловите бяха наближили. Напред бяха Балана и Чивката, бели като сняг, с големи рога, като на елени. Ще се разпилея сега добитъка, каза Марин. Кой знае кой ще му бъде господаря, кой ще го гледа? Човек всякак може, каза Петър овчаря. И ще се оплаче, и свое ще намери. А добитъка, на него какво му е, никой не знае. Като няма език да каже. Балана беше дошъл до плита и като гледаше спокойно с влажните си черни очи, лизна се с езика по задния хълбок, след това взе да се почесва у един кол. Усмихната с пъргави крачки Василена отиде при него и го замилва с ръка. Може Балан да позна гласа й. Спря се, не мърдаше. Само позатваряше очи. Балан, Балан, къде отиваш, Балан? Къде отиваш? Говореше му Василена и го милваше. Кой ще ти купи, Балан? На кого ще работиш? Кой ще те гледа? Ще те гледат ли хубаво, Балан? Кажи, Балан, кажи. Отведнъж тя се спря. Похвана се за челото, замисли се, после се обърна и със строго, обтегнато лице, без да погледне някого, дойде до къщата, опря се с лицето към стената и стройното й тяло. От кръста нагоре се затресе от плач. Всички млъкнаха. Велико, както се беше пориза, със запретнати ръце, як, здрав, с къдрава коса, усмихнат. Погледна Василена и каза. Е, защо плачеш сега? И ти като децата. Мъчно ми е пък какво, каза Василена. Тя се обърна и с насълзени очи погледна пак Балана, Чивката и всички волове. Вкъщи заплака дете. Василена избърза набързо очите си и влезе вътре. Свят, свят, като тиквен цвят, каза Петър овчара и въздъхна. След малко Василена пак излезе. Тя носеше детето си, малко още. Издигаше го към лицето си, говореше му, радваше му се и никакви следи нямаше от плача по лицето й. Усмихната беше, щастлива. Е, сега ние да се тръгваме, каза Петър овчара. Велико и Василена ги спряха в един глас. Къде ще вървите? Каза Василена. Ще се нахраним, че тогава аз. Тя остави детето на Велика, а сама отиде да сложи софрата. Останах още час и повече. Храниха се, приказваха, шегуваха се с Аго. После станаха да си ходят. Давидко, който е висок като върлина, сърчеше над овцете,
като на кривака се беше нарамил и морлука си, се взеха с Бога му далеч, като му махнаха с ръка. Другите тръгнаха, като подбраха до биктъка пред себе си. Очите на Василена пак влажняха, но сега тя се усмихваше. С Богом, с Богом, викаше тя всеки му, навежда се след той и жадно целуваше детето си. Велико се залови за работа, зачука. Василена остана на двора, ходеше назад, напред. Ту говореше галено на детето, то му пееше, за да го бави, и все гледаше към пътя. Като се повръщаше назад, погледът и случайно съзря го. Той стоеше до обора, опрян на лопатата, с която беше ринал, и през плета гледаше към пътя. С едната си ръка, с дланта, той изтри едното си око. После другото. И пак се загледа. Допитъкът, като се трупаше близо един до друг, обгърнат от слънчевия прах, вече се закриваше. През баира оттатък приваляха и овцете. До едно време се виждаше само Давидко. След той и той се изгуби.